Здравейте хора! Започваме влога от колата на Хриси, защото сега ще ходим да изненадаме нашите приятелки, защото имат рожден ден и ще ходим на... Знаете къде? Познайте по музиката къде ще ходим. Да, обаче те не знаят. Така, Райчето знае, обаче Никол не знае, една от най-добрите ми приятелки. Така че сега ще изненадаме да видим нейната реакция. Нищо. Духай си пожелай нещо. Духни я, преди вятъра да я духне! Хайде сега! Изненадата! После ще те гушна, Слънчо! Тя го къса в колата, всичко е толкова импровизирано. Да не си щупя чашата. Как се отваря просеко? Гледай, я погледни какво прави. Тук е в детския кът, ще отваря просекото. Момиче, какви са тези? Искам да не. Орето ще гръмне. Пук! Това не е бомба, хора, спокойно. Тихо. Не, човече. Това ще бъде епик. Това е твой рожден ден, просто се запомни днес. Днес след хиляди часове вече влизаме вътре. Най-сетне пристигаме. В Париж сме или в... Къде сме ние? Гледай как се оглежда. Стига толкова. Има си туалетна и баня. Това е добре. Едната спалня с едно телевизорче. Има ти кафе? Хриси, това е много хубаво. Че имаме и кафенце. Велико. Ето и другата стая. И тези красоти. И просекото е с нас отново. Така. Ами много хубаво. Така, Хриси ни води към някакъв ресторант, так му сега ще го каже, някакъв нов ресторант е в центъра на Париж. Как се казваш? Секре Френчи. Да, нещо такова. И всички сме доста замислени. Гладни и жадни. Гладни и жадни, да, отново. И ще ви покажем след малко и ресторанта. Да видим дали ще е хубава храната. Да, донесоха ни порциите. Те са за динозаври, огромни. Направо добре, че си поръчахме само една, защото иначе много сладки чиники. Не, не обичам. Изглежда добре, сега ще я питаме да видим. Прилича на нашата традиционна чезър салата, нали? Те са с такъв дресинг. Да. Да. Обаче преди това ни нахраниха с хляб, пуканки, което е супер странно, и масло. Това е ризото с трюфел. Изглежда доста апетитно. Нейното е без. Защото, какво Райче, не обичаш гъбки, нали? Мирише странно. Не, ето това е от нашия трюфел. Порциите са доста големи. Това кой го поръча, бе, хора? И това е тартарче. Което вече е разбърка. Хрисито го поразбърка. И няма нищо. Да, махапвайте си спокойно. Искам да сте много така щастливи. На здраве. На здраве. Здраве, Дева. Така. Ами няма да ходим на терасата. Щяхме да ходим на една много красива тераса. Ние се намираме в галерии. Това е мол, обаче... Чрез малко сме на ескалатор. Да, на ескалатора сме с Райчето. Така, много е красиво и може да се види много... Тук има много магазини, украси. Ще ви покажем след мъничко и долната част. Хапнахме... Голяма елха. Да, една голяма. Винаги, всяка година има различни видове арт инсталации. Това е арт инсталацията, за която ви говорих. Много е красиво. Сега ще ви покажа по-детайлно. Да. Дали можем да се качим? Ето това е основната част, която е много красива. Арт инсталация, която
споменах преди малко. Има толкова много хора, всички снимат както виждате. Ето, и в тази част и тук се минава, но опашката е толкова голяма, че изобщо не мислиме и да ходим и до там, за да се снима. Ние сме пред операта, обаче се оказа, че е затворена и сме много тъжни. Христото даже щеше да ни обяснява малко исторически факти. Питай дали не е затворена. Затворена е за някакви ремонти. Толкова е красиво вътре, хора, кога трябва да отидете задължително. Нали, Христи, ти си ходила? Кажи. Не съм. Оле, не си ходила. Тя иначе е живяла 8 години в Франция. Обаче, кажи какво ще да казваш за исторически като факти, поне тук. Това е дома на фантома на операта. От тук започва... Тук е написано. Самия мюзикъл, опера. Да. Но вътре е уникално, хора, и препоръчваме да отидете в входа 10 евро, нещо такова. 10-15 Беше нищо, не заслужава се абсолютно. Уникално, красиво е и сме леко тъжни, но имаме и други планове. Седнали сме в един много приятен френски ресторант и разбира сме си поръчали френска учена супичка. Ето така. Ще дегустирате ли? А това какво е? Това е една манджичка с патешко месо, много е хубава, бавно печено патешко, долу с винен сос и отгоре с картофено пюре гратине. Това традиционно ли е? Да. За френската кухня? Да. Време се сменя, искам да пратя на раечето в евро. Ето супичката. Интересно изглежда. Аз друг път съм опитвала, ама... Мерси. Oui, on va le mettre ici, après ça on prendra des Това е толкова красиво. Виж как се А ти какво си поръча? Стейк. някакъв стейк. Да. Я да го опиташ. Да. Това е като попарата едно време. По парата на село. Да, на село едно време баба ми правеше такава попара с хляб на сърце. Да. И на мен баба. Как е? Пари ли много? Ама сме много гладни и искаме да опитаме. Аз се опитвам нещо да направя, но... Мисля, че е вкусно, но наистина е вкусна попара от едно време. Халя. Но е вкусно. Вкусничка е, да. Малко соли трябва, може би. Искам само да се опитаме от това. Да го дегустираме и него. То ми прилича на Shepherd's Pie, някакво такова. Да, прилича на него, обаче с патешко. Много е. Не. Тук между другото цените не са добри, нали? Да. Да, като цяло. Даже не знам как се казваше този ресторант, къде го намерихме. Хриси го намери. Написах получена супа и ми излезе това. Това ли е? Ето, всичко в интернет го намираме. Това е. Ще го пиша долу в описанието. Ме може да учим до Айфел. Още не сме ходили до Айфел, такова между другото. Да, през вечерта е хубаво, защото свети. А сега, да, ако е близо, колко е близо до тук? Тук всъщност. 10 км. Там, с метрото. Да. Капваме си тук и ни е много хубаво. Нали? Да. Elle est à 4 km d'ici et ça va nous prendre 30 minutes. Аз имам мисия да науча френски за 3 дена, ама сега се опитвам. Само знам много такива древни, малки думички, лесни думички. И така, ще видим какво ще стане с моя челендж. Здравейте хора, хванахме айфеловата кола. Да, сега ще ви я покажем. Какво гледаме ние? Върни нагоре, не, обратно, да.
Пляс. И музиката е прекрасна. Романтично. Ще бъде интересно, ако някой предложи на някой сега. Вече падам ли на коляно? Дай си новия пръстен. Ето го, ама да. Ще колко е хитра, опасна е. И какъв е изразът с приятели, когато сме заедно, всичко е хубаво. Да. Когато сме с хубави хора, всичко е прекрасно. Живейте си живота! Най-хубавия ми рожден ден, хора! Имам най-прекрасните приятелки, много ги обичам. И ние теб! Ей! Животът е хубав! Включваме се отново в друг френски ресторант, за който ще оставя линк. Така, поръчахме си френско петле. Така изглежда. Този ресторант е на 5 минути от Айфеловата кула. Много ни беше студено. И затова решихме просто да влезем в някой си ресторант, независимо къде е. И е много приятно. I'm vlogging. Влогвам. Здраве! Пушачките влизат. И казвам, че сме си поръчали френско. Това е френско петле, какво искаш? Те си поръчаха мезета. Много интересно. Мислям, че няма да ям нищо. Защо да ще ядеш? Защо да не ядеш? Дегустираш вино, пиеш вино, по принцип не трябва да го плащаш за самата чаша. По принцип трябва да се плаща или отдолу, или за столчето, за да може да няма топлина пряга с виното, за да остане в температурата, в която трябва да се върви, в зависимост от бяло и червено е различно. По същия начин, когато завъртаме виното в чашата, може да видим цвета на виното и тялото на виното, по какъв начин той остава на самата чаша, както и алкохолността. Когато това важи за твърдия алкохол, когато го завъртиш и видиш, че се образува едно синджирче, да се казва на български. В зависимост от синджирчето и колко капки се случат надолу, това означава колко алкохолна е напитката. Колкото повече капки има, толкова по-алкохолна е напитката. Това е като българската ракия, това го знам. Да, за ракия по този начин. Да. Всеки един алкохол. И в последствие, след като го раздвижим, то поема кислород и с кислорода взаимодейства самия вкус и аромата на виното. Така, ето е триумфалната арка. Красиво. И сега за финал на нашия влог от Париж. Супер изморени изглеждаме обаче. Много изморени. Както ви християна на измори. Нищо не са правили. Почти не изгори Париж, един бар в Париж, така че хора... Даяда изгоря. Трябва всички изцепки да се казват. Те са изморени, изкачили 51 етажа вчера. Да. Плюс не знам колко крачки, не знам колко вино колко? и не знам колко хапчета против грип. Но това няма значение, Но. защото завършваме с Happy End. Аз слушам друго. Последвайте Важното е- канала за още контент. И кажи, извинявам се, 1000 пъти те прекъснах. Няма проблема, аз съм свикнала.
До скоро, мили мои!